Здравейте! Казвам се Диди и съм джуниор маркетинг експерт в ARC Academy. Преди да дойда тук, завърших медии и журналистика в Университета за национално и световно стопанство и като цяло съм си мечтала през целия живот да се занимавам с дигитален маркетинг, социални мрежи, копирайтинг и така нататък. ARC намерих от моя приятел, който много искаше да се запише в академията, за да изучава една от 4-те ни специалности, които имаме тук. В последствие открихме ARC Horizon, стажантската програма, която бяха пуснали миналата година. ARC, аз се записах за нея, а няколко месеца по-късно той се записа да учи тук в академията. По стажантската програма развих много soft skills. Развих уменията си за работа в екип, както и презентационните си умения, като не вярвах, че ще мога да работя с други хора в екип, но в последствие разбрах, че всъщност много ми се отдава и мога да се разбирам с хората спокойно и без никакъв проблем. Презентирането ми беше също един от големите проблеми, които не можех така да преодолея себе си, да изляза пред хора, да говоря за някакви неща, да представям даден продукт и така нататък. Но, честно казано, доста добре накрая на програмата се бях справила с така сценичната си треска и мисля, че абсолютно надминах очакванията си за това какво мога да взема от ARC Horizon. Смело мога да твърдя, че нещата, които научих по време на стажантската програма, мога да ги прилагам и в момента. Те много ми помогнаха за интегрирането ми в началото на работата ми тук в ARC. Много добре се сработих с екипа, така че абсолютно мога да кажа, че и до момента ги използвам. Съвета, който мога да дам на хората, които сега започват своя стаж в ARC Horizon, е да бъдат любопитни, да се опитват да научават абсолютно всичко, да искат да научат повече, да се стремят да бъдат по-добри от предния ден и да надграждат себе си, защото според мен това е най-важното, което трябва да притежава един човек, който работи в тези две сфери.